Вие сте с Hotspot, как се казваш, това беше невероятно. Кой е Болов? Много си добър. Не си? Къде се научи да танцуваш така? На много места. На улицата, в залите. Но най-вече на улицата, нали? Оттам се почна. Там се почна. Добре, кажи кого ще поздравиш днес. Ще поздравя абсолютно всички фенове на Snoop Dogg. Добре. AKA Snoop Lion. Добре. С новата му песен No Guns Allowed. И нека хората чуят по техния си начин с неговото послание.